Здравейте, в това видео ще ви представя web приложението Indigo. В момента сме на началната страница, където имаме описание на приложението. Indigo служи за създаване на научни списания, като потребителите в него могат да вземат три различни роли. Първата роля е тази на издателя. Той създава научни списания. Тук имаме описание на неговата роля. Когато отидем на тази страница, вече имаме снимки с описание. По този начин потребителят ще разбере по-ясно какви действия може да извършва. Следващата роля е тази на автора. Той създава научни статии, които се публикуват в научните списания. Ето пак имаме си снимки, описание и последната роля е тази на рецензента. Той пише рецензии за научните статии и решава дали дадена статия е готова за публикуване в списанието. И тук подканяме потребителя да се регистрира. Сега отваряме формата за регистрация. Тук се въвежда имейл, парола, потвърждаване на паролата. Потребителят си избира роля, издател, автор, рецензент и всяка потребителят създадена роля има достъп до определени страници и може да извършва определени действия, а пък администраторът има права, има пълни права, т.е. на всяка една от ролите, и по тази причина ще използвам администраторски профил, за да не ми се налага да сменям постоянно профилите. И тук изгледът се променя. Имаме си бутон за изход от профила. Потребители, единствено администраторът има достъп до тази страница. Тук се показват всичките потребители на приложението, както и тяхната роля, и администраторът може да ги премахва. В тази страница се създава списание. Избираме си изображение за списанието, заглавие, ISSN, лиценз и някакво описание. И създадохме списание. Тук имаме две други списания. Единствено администраторите и издателите имат право да създават списания. Тук може да ги изтриваме. Бутонът за редактиране отваря същата форма като тази за създаването. И тук има и търсачка, която търси по име. Ето сега като въведа Indigo и ми извежда само списанието Indigo. Давам преглед. Ето тук име, описание, дата на създаване, допълнителна информация, както и къде е реферирано и индексирано. Към списанието се добавят и томове. Добавяме си том 1, томът си има тема и всичките научни статии в него трябва да са свързани с тази тема. Добавям си тома, може да се добавя втори. Ето имаме два тома. Избирам том 1 и към него се добавя брой. Пак може да имаме много броеве. Отварям си първи брой. След като съм отворил даден брой, мога да добавя публикация към него. Публикациите се създават от авторите. Имаме си заглавие, тема, някакво описание и публикациите са под формата на PDF файлове и авторът си пише името. Публикацията е създадена. Тук имаме публикациите са разпределени в две категории: одобрени и предадени. Предадените все още нямат рецензия, написана от рецензенти, не са готови за публикуване в научно списание, докато одобрените вече са рецензирани и могат да бъдат качени в научно списание. Сега даваме преглед. Името на публикацията, темата, описанието, кой е авторът, дата на публикуване. Тук си имаме PDF файла, може да го отворим на нов прозорец. Ето тук е на цял екран. Към публикациите се добавят ключови думи.
Ето бележник, студент, може да добавяме колкото искаме ключови думи и те служат за търсене на списанията. Списанията, освен по име, могат да бъдат търсени и по ключови думи. Другото нещо е използваната литература. Имаме си име и ето го и източника. Си добавяме колкото искаме. И като натисна преглед, то се отваря на нова страница. И рецензия, тя се пише от рецензента. Име, имейл, заглавие на рецензията. И вече самата рецензия. И ето, имаме си заглавие, самата рецензия, името, имейла, както и датата на написване на рецензията. Може да добавяме колкото искаме рецензии и те се сортират в ред на добавяне. Тази, която е най-нова, е най-отгоре. След като вече имаме рецензия за публикацията, можем да я одобрим. Натискаме този часовник, одобряване на публикацията и тя вече има тикче. Това означава, че тя е готова за качване в научното списание. И остана последната функционалност, документацията. Тук има информация за всяка една от ролите и какви правила трябва да спазва, за да използва приложението. Ето тук имаме информация за издателя, тук имаме за автора, за рецензента и с това приключва представянето на Indigo. Чао!